Иве и момчета, вие добри ли сте на пъзелите? По принцип да, но коледни, не знам. Коледни пъзели ще редим. Двата са идентични, и нашия, и вашия. Само че самите части са скрити в елхите. И трябва всеки отбор има право, когато ходи до елхата, само една турбичка да си. Но нашите са си тук, вашите са си там. Точно така. Който първи успее да си събере, защото освен верните части има и такива, които не се отнасят за този пъзел. Да. Нали? Който първи успее да си нагласи пъзела, дядо Коледа първи при него ще ходи. С по-големи подарци, най-много подарци, да знаете. Не знам дали така работи точно магията на Коледа, но... Ти страшно добре. Готови ли сме? 3, 2, 1, старт! Чай, че не мога да видя къде е. Както казах. Ма те са тези точните размери. Не, те са явно си. Добре. Ей, това ще бъде някакъв друг клуб, може би. Не. Отивам. Добре. Браво. Добре. Това е така, да. Само така обърни се настрани за ляв гръб. Дядо Коледа. Чакай, ето. Ама не, това е, виж къде му е, тук му е главата. Е, така е това. Дай да сложим горния пъзел, имаме ли го? Аха, не тук, може би не. Не, това не мога да. Това е ъгълче. Горе. А, точно. Да, бе, сега, стой. Не мога да се. Стоя. Е, това е тук. Браво, браво. Я виж тази. Това е Русо. Това е главит Рус. Не, това е някакво друго дете. Това е някакво дете, дядо Коледа не го искал. Ето тук, тук, тук. Не. Перфект. Е, така. Yes, бе. Ето тук е ръката, дядо Коледа. Тук е дете ръката. Да, да, е, дръж за паса. Това ти я взема. Да, така, можем. А! Стим последната ги взема. Тук масата не е... Аз не знаех, извинявай. Аз сега ги пристъпах в ето. Чакай, това е лилаво, това е ъгъл. Нещо долу. Някак трябва да пиши. Ето, план, аз го мислих колана, но не е това. Аз го видях. Значи е така. А, това е така, да. Ето, това е тук. Ето това е горе. Вечки едно. Айде още, още четири. Търси елхата. Ама то няма. Нещо долу е станало, да знаеш. Тук няма повече. Тук имаме. Ето тук има нещо. Така. Ето. Още едно. Още къде? Леле. Търси. А сега? Ето го. Айде. И сме готови. Ма бяхте по-добри, ми не знам. Да не е срамежливко. Да. Еми, тази но, година дядо Коледа е решил при нас да дойде. Всичките фалшиви набарах. Добре, сега обаче, кой играл? Играл, започва трети рунд, в който въпросите ще решат финално. Кой да, е по-добър? Хай. Браво, вече сме се пакетирали. Само, че трябва да дойде и третия гост, за да може нещата да си дойдат на мястото. Ще спазим традицията и ще поканим гостите на гостите, защото отборите трябва да станат още по-многобройни и още по-тържествени. Точно така. Да посрещнем попълнението на женския отбор и приятелка на Лисия Елена Корадова. И той е подкрепата за мъжете и приятел на Алекс Радослав Бурлаков или просто DJ Бурлаков. Всичко блести. Такъв е света. Да. Да. Ели, как си? Добре дошъл в студиото на Мармелад. Много се радвам да ти видим. Аз също.
изглеждаш великолепно, аз просто съм замаян и ти излезе просто като топ модел. Аз почвам да се чуя, модно ли били сме, къде сме? Да, как се запознахте вие с Алисия? Какво правите заедно? С Алисия се запознахме преди малко повече от година. Поканиха за рекламата на един мой продукт. И много бързо си допаднахме, много бързо се сприятелихме. А пак и нещо модно или да, какъв е козметика този продукт? Аз имам козметичен бранд, поканих я за реклама. Впоследствие така поговорихме и възникна една наша обща идея, която съм много щастлива. Като пламна любов, така го наречем. Не, и какво пламна от тази любов, какво направихте заедно? Направихме един така доста специален козметичен продукт, от който съм много щастлива и се надявам, че всички дами ще успеят така да го оценят. А какво? Нощен, дневен или какво прави? Понеже аз не обичам да си излагам лицето на слънце, да, мислим по въпроса, ще се прилага само на мъже обаче. Помислих от всичко пламно, но само и кожата няма да е. Понеже не обичам аз да си излагам лицето на слънце и на солариум и направихме такъв серум, който да потъмнява лицето, но също така и да го хидратира и да е анти-ейдж. Макар така потъмнява, да не остава нещо, което да не, ти годисва, примерно. Не, точно това беше, че аз си казах, искам да го направим така, че да изглежда все едно натурално си се докоснал до слънцето и си получил тен, да, а не да има някакъв оранжевикав ефект. Ели, лесно ли ти беше да се справя с всички тези изисквания? Не ми беше лесно. Алисия е много голям перфекционист. Имаше страшно много проби, докато стигнем до крайния продукт, за да бъде тя доволна съответно. Може би около 10 цяла година. Всеки месец бяха 12. Може би. И в крайна сметка се надявам, че всичко е изпипано до последния детайл и ще се хареса от аудиторията. Фанто, че тествала съм го няколко пъти, така че със сигурност ефектът е както трябва. Като почвате мъжката серия, да ми се обадите. Бурака, ти как се запозна с Алекс? Ами много, много интересна случката. Всъщност е супер съвпадение, защото беше точно на Коледа. Майка му беше споделила в Фейсбук едно негово изпълнение на коледна песен. И аз страшно много се впечатлих от това изпълнение. Веднага го намерих и му писах да се спретелим. И така започнахте да работите заедно. Да. Ти си музикален продуцент, миксирал си песни на графа, на Любо Киров, нали? Сигурно. Да, или... на повечето тренди, български R&B, поп изпълнители, графа Любо Киров, Михайла Филева, Поли Генова. Как после стана диджей? Или първо беше диджей и после реши да миксираш нещата? О, аз съм диджей от 20 години, иначе продуцирам музика от 10. А уже така се разви, така се стекаха обстоятелства и по-скоро може би това беше естественият път на нещата, как да се развият последствия. С кое е най-хубаво и най-лесно се работи? Защото те всички известни са минали и покрай теб и сте работили заедно. О, ами граф. Не, много се замисля, да? Не, графа ми е любимец на мене, защото с него той просто винаги знае какво иска, всичко е изпипано, където и каквото има за поправка, веднага се обсъжда и веднага се ремонтира, така да се каже. И нещата просто се получават, just like that. Чухме, че за нова година подготвяш някакво специално събитие, всички ли можем да дойдем или не е толкова лесен? Събитието, което подготвяме е така сравнително с голям мащаб, но с лимитиран капацитет заради мерки и комфорта на хората, разбира се. Организираме го от нашия лейбъл, така да се каже, с 7-те най-изявени български артиста за тази изминала година от 2021, защото нашият лейбъл, така да се каже, имаше огромни успехи на интернешнъл пазара, в който продаваме музика от денс електронната сцена, така да се каже. И нямаше как да не удовлетворим нашите фенове без едно новогодишно парти, с което да посрещнем първия новогодишен ден заедно. Както си трябва. Абсолютно. Кои са най-изявени? В смисъл ще дойдат да пеят там, нали? Да, имаме едно включено име артист, това е Вера Русо, която е MC, вокал и DJ паралелно, 3-1 буквално. И отделно останалите наши артисти от лейбола. Ще е много интересно. Да, много хубаво ще бъде. Много хубаво ще бъде и куиза, защото всички въпроси са коледни. Абсолютно. Да. Нямам търпение. Точно той така. DJ Бурла, като каза за мерки, нали знаеш каква е новата рестрикция на здравната организация? Не. Ние сме на всеки километр. Дай да пуснем обаче Мария. Айде, сега. Посвърдем, защото тя е един бестов топ 10 на подготвила. Точно така. И гостите на гостите днес са повече от празнични, затова няма да се излагаме и ще пуснем един супер празничен топ 10. Мария, Санта Клаус Силвестър направи чудеса от храброст и подреди най-добрите първи места за цялата 2021 на едно място. Точно как се казва, The Best. Да.
и е много по-добър от Да Беста Ми. Да Беста Ти или на Мария Да Беста И? На Мария Да Беста И. И е много по-добър от Да Беста Ти. Моят Да Беста е по-добър от това. Анджак, вижте кои са най-легендарните първи места за годината, а след тях потъваме в морето от лъскави коледни въпросчета. Честита Коледа още веднъж от студиото на Мала. Тук сме двата коледни отбора. Отборът на Снежанките, Алиса, Елена и Радост, и отборът на Дядо Коледовците, Алекс, Диджей Бурлак и аз. Започваме нещо, което не сте виждали никога. Иначе казано, коледните въпроси започват сега. Има 30 секунди да си обсъждате нещата и казвате каквото ви хрумне. Така, първи въпрос. Или не точно. Да. Кое твърдение за снежинките не отговаря на истината? Едно, няма две еднакви снежинки, има 30 сантиметрова снежинка, на Марс няма снежинки, формата им зависи от температурата. Аз мисля, че го знам. Ама не, това не го казвай, че това е за момчета. Да. Може би формата зависи от температурата. Да. Едно не е вярно. Да, верни, едно е грешно. Охо, значи, на Марс, сигурен съм, че няма две еднакви снежинки. Не, на Марс със сигурност. 30 см снежинка, значи 3 см. Да, това е може да педа. Да. Да. Няма две снежинки. По-скоро едно, две и четири. Е, те хората, като казват парцали, вали на парцали, това имат преди. Не, ние питаме, кое не отговаря. Да. Аз съм за две. Айде. Какво казваме? Ще кажем... Две или три. Hey, Mr. DJ. Tell me what it is. Ай, сякаш 3 см снежинка, аз не съм виждал. Да. Алекс, помниш? Аз съм на същото мнение, просто третото твърдение. Ме да го фърваме, че то времето изтече. Да, айде. Две. Две. Грешен отговор. Кажи че. Да. На Марс няма снежинки. Сега ще ви обясня защо. 30 см. Да. А те по толкова ли не видяха, да, че ние сме с по 30 см? Не сме ви измамили, слушайте каква е историята. Има 30 см снежинки, защото условието за да се създаде една снежинка е да има някаква твърда частица, около която се акумулират водните молекули. Колкото по-високо започне да се образува снежинката, докато върви надолу, може да се прикрепят към тази снежинка още други твърди частички и така е възможно снежинките да стигнат до цели 30 см, зависи от колко високо е започнало да се образува надолу. Да, точно така има, установено е, че има над 48 вида снежинкови форми, които зависят от температурата. Това е това, което определя. На Марс обаче вали сняг, но не като нашия сняг и там не може да се натрупа сняг, по-скоро има сух сняг, който представлява замръзнал въглероден диоксид. Иначе е студено и иначе по този начин се замръзват нещата. Но снежинки има. Знаеш какво ли те спущите на 3 см снежинки? Мале! Ще дойде кълно на място. Да. Всяка година на лондонския площад Трафалгър грейва огромно колено дърво. Какво е характерно за него? Подарък е от Норвегия. От дървесината му се правят играчки, лампечките му винаги се палят от дете, остават там до Великден. До Великден. И според мен това остава там до Великден. Според мен е подарък от Норвегия. Чувала съм нещо такова, да знаете. Да. Нещо във връзка с взаимоотношенията им, не знам. Не съм много сигурна, че... Подарък от Норвегия. Да, вие какво мислите? Ами, и това лампичките му винаги се палят от дете, някакво не звучи готино и сладко. Това също е възможно. За дървесината и играчките не мисля и аз. Те може би след това... Не мога да мисля след това. Май подарък от Норвегия. За това ли? Казваме едно подарък от Норвегия. Правилен отговор. Браво! По традиция най-важното колено дърво в Лондон е подарък от Норвегия и тя датира от 1947 година и е в знак на благодарност към Великобритания за оказаната помощ на скандинавската страна по време на Втората световна война. И в годините на хитлерската окупация цялото норвежко правителство заедно с кралското семейство живее и работи в изгнание в Лондон. И елхата винаги пристига на кораб през Северно море и краси площад Трафалгър до началото на януари. Норвежката елха се украсява по скандинавски обичай скромно, само с звезда на върха и спускащи се гирлянди. Ето ви трябва да виждате там за пъстра въпрос. Представя се такова нещо на телефона. Съвсем акъл ще ти го намести. Да, и гласа ще ти оправи. Ще го преживея. Слушайте, момчета, много е хубаво. Какво е съдържанието на първият изпратен SMS в историята? Едно, весела Коледа. Две, пратката е получена. Три, четеш ли това?
4 да помилваме пуйката. Само да кажа, че той е изпратен през декември, на 3 декември. Подсказвам. Еми, значи трябва да е 3. Някой е питал просто за промо. Can you read this? Не, има логика, ще правя тест. Да, има логика, но аз мятам, че като миналия път може да е също да помилваме пуйката. Аз мятам, че трябва да... Това е моето мнение. Как трябва да помилваме пуйката? Какво трябва да означава? Аз може и пратите на получената. Това трябва да означаваме по-скоро за Джеф Безос. Като е бил първия SMS, може би не са искали всеки да го получи. Трябва да разбереш посланието в това да помилваш пуйката какво е. И само този човек трябва да го получи и да се види. Аз скандализирам. Парадокс е, вярвам ти. Добре, агресивно със теб. Какво гласуваме? Да помилваме пуйката, да видим, не знам това път. Верният отговор е Весела Коледа. На 3 декември историята е феноменална. Много... Първият смс. Да, първият смс е на 3 декември 1992 година. Инженерът Нил Папуорт изпраща първият историята смс, който гласи Весела Коледа. Той го изпраща на тогавашния шеф на Водафон Ричард Джервис. Смешното е, че човекът от другата страна, защото първият смс изпратен чрез компютър, човека от другата страна, като го получава, няма как да му отговори. И просто нещата застиват до там. Да. Доста прилича на днешното положение. Да. Само, че това е началото на историята на SMS-ите. В началото хората много не са свикнали да пишат SMS-и и не желаят да пишат SMS-и. И предпочитат да говорят по телефоните, пък телефоните, мобилните. Изобщо не са толкова мобилни, спомняте си ги, как бяха едни големи тухли. Но постепенно... А сега хората днес какво казват? Дори не искаме да го чувам. През 2010 обаче SMS-ите бяха най-широко използваното приложение за данни. Много бързо след това напредва технологията и хората ви ги вкарват бързо в потреба. Така че първият SMS в историята на човечеството е Весела Коледа. Да. Давай. Как японците си пожелават честите Коледа? Тук с японски съм много добър, да ме извиняете. Да. Таджоби. Таджоби. Онакака Акимашта. Мери Курисумасо. Наника Йоимоно. Не е третото сега. Много Нани? Е смешно да е третото. Аз единствено знам, че Нани означава какво. И какво? Нани означава какво ли? Нани? Mm-hmm. Моля. А Таджоби? Не, анимета кой гледа. Дайте на Онака Акимашта. Да, я така мисля. Взехме решение ние. Нищо бързи. Ние сме готови. Номер две. Както и да се чете това. Да. Онака Акимашта. Онак? Да, Онака. Чакай, че едно друго ще я кажа. Кажи, верен ли ни е отговора? Не. Мери! Курисумасо! И вижте какво става. Значи съвсем официално на японски честита Весела Коледа е Мери Курисумасо. Въпреки, че само 1% от японците са християни. Коледа се празнува масово там, но тя не се празнува както я празнуваме ние, а за тях е приятели и купон. А Бъдни вечер е най-романтичният ден в годината. Това е японската версия на Свети Валентин. Mm-hmm. Японските двойки резервират вечер в романтични ресторанти, магазините продават романтични коледни подаръци. Друга странна японска традиция е, че на Коледа масово се яде пържено пиле от известна американска верига. Значи търсното е толкова голямо, че хората започват да си правят поръчки 6 седмици предварително. За да е сигурно. Да е сигурно, че... Аз толкова видях, между другото, съвсем наскоро имаше такава реклама. И това почват и тук да го имплементират в България. Да, пиле. Пиле от... Да, всички заупотребяваме. От пържена марка. С това да, аз напоследък доста и тази шапка може би за това ми пада. Няколко пъти подред, но ето да го има записано. Закрепи се. Весело Коледа. Да. Следващия коледен въпрос. Преди да стане популярен в днешния си образ, дядо Коледа бил друг. С какво е бил различен? Едно, не е носил червени дрехи. Две, нямал е мустаци. Три, придвижвал се с летящ влак. Четири, живеел в морето. Зелени дрехи е носил. Това е разликата и всъщност един много известен бранд, свързан с една напитка, която всеки пие прекалено много, да. Често, прекалено често. Те решиха да направят една маркетингова кампания, в която да променят своя продукт. Отлично, науча се уроките. Сега какво да го приеме, какво да заваде за верено. Аз мисля, че това ще съм много изненадан ако не и директно ще излезна. Добре, аз му имам доверие, да. Предполагам, че това. Момчето, това е верен отговор. Добре, да не отправи. След историята е малко по-различна. Да, малко по-различна е всъщност.
Дядо Коледа, смяната на неговия костюм става от един американски карикатурист, който, а не заради марката, после идва марката, на този, преди това те били обличани в кафяво и в кафеви и в зелени дрехи. Но този американски карикатурист, който е роден в Германия, му възлагат и прави поредица смешки с дядо Коледа и той е този, който го облича първи с кожухче, което е с нали, бяла кожичка, слага шапчица, която е за спане. Всъщност, вие сега носите шапчици за спане, да, и голям черен колан. После обаче налага се тази нова визия. Впоследствие обаче много хубаво този цвят съвпада с рекламната кампания на газираната напитка и те си го прищракват и наистина го използват в своите кампании. Ах, какво случайно съвпадение. Да. Давай следващия въпрос, Иво. Неотдавна проучване доказва, че дните около Коледа са съдбовни за много двойки. Така. Какво се случва с тях? Зачеват. Разделят се. Сгодяват се. Да. Раждат им се бебета през септември. Запознават се с родителите на другия. Между другото... Има лойка последно. 3-4, да. Ама... Аз мисля, че... Не знам нещо натежава. Много хора предлагам брак на Коледа. Какво брак? Принципно, да. Предлагам брак на Коледа. Аз съм заражда 39-та през септември, защото по Коледа масово на камината... Ама принципно запознавате с родителите там. Също става. Да, и това се случва. Вие ще точно на Коледа. Какво тогава е вие? Зная с нашите. Да, тогава неизбежно. И сега? Фото кажете вие, аз съм с вас. Елена да каже. Аз съм за сгодяват. Ма то няма... Да, има? Две. Две. Много добре сте ги обсъдили опция. Добре, сгодяват се. Не. Точно. Обратно. Разделят се. Точно и аз си искам. Да, това е ирония. А? Защото на Коледа... По статистика и анализи преди няколко години, базирани на промените в статусите, в профилите на Фейсбук на хората, повечето хора се разделят, защото точно тогава идва един момент да си направят един цялостен анализ. И според данните, че на 11 декември е датата с най-много раздели. Според психолози това е, когато се събуждат истинските искрени чувства и хората не искат повече да се преструват. И започват да слушат сърцето, емоциите си и проучване показва, че между 56 и 71% от участниците биха се разделили с партньора си, ако смятат, че е неподходящ да го заведат вкъщи за Коледа. Да, какво ще губим времето? Да, ти да видиш. Нещата вървят много спорно, не знам дали забелязвате как се случва, но ние сега трябва да дадем време и на рекламите. Разбира се, трябва да пием по-едно грено вино. Рязко прекъсваме, скъпи зрители, за да нахраним елените и се връщаме с големия коледен финал. След рекламите, коледните въпроси преливат от купата с пунш. Мичета, много сте си. За четвърто ние казваме 4. Ще разберем и кой ще кацне на върха на мармаладената елха. Това е мармалад. Коледни мъже срещу коледни жени. Намираме се в най-горещата част на голямото питане. Давайте решаващите въпроси да ги задаваме. Давай. Аз ли съм? Да. Според народните вярвания в България, точно ако на Коледа ти писне ухото, това означава нещо специално. Какво е то? Ще си намериш годеница до Петров ден. Две, покрай теб е минал ангел. Три, ще чуеш благи вести. Четири, в къщата ще цари музика и веселие. Алисия, може би знае нещо. Може да си го организираме това последното. Едно, две, три или четири. Може и ангел, да. Къщата ще цари музика и веселие. Тя се цари така или иначе. Ма как ти писва такова като спенс? Мен не писна преди сме ми. Да. Еми аз смятам, че може да... Народните вярвания. Аз пък съм за годините. Кога е Петров ден? И аз не знам. То ти тогава, ако не намериш до кога, бе? Май съм за едно аз. Ще си намериш годеница. Това ли казвате, момчета? Може да е пък и най-елементарно такова вкъща. Ми ако си намерил вече и си мислиш, нали... Защото нали, бушите по принцип, защото дискотеки е силна музика и демек, нали, музика и веселие, че ще има. Но... Та трябва да е по-модерно такава. По-модерно вярване, иначе покрай кукерите може някой така, като е дръннал по-силно чановете. А като народно може ли за ангел да е? Ама не свърши времето така. Айде казвайте, да, може да си влезем в новините без проблем. Казвай. Изберете си едно.
Аз избирам едно. Ами айде борлач, то да го уважиме. Ще си намериш годеница, не е верният отговор. Край теб преминал ангел. Хубаво е, че са годеници, мислите. Да. И като ти писне ангел, като ти писне... Не тогава, като на Коледа се случи това нещо, трябва бързо да се прекръстиш три пъти и да си намислиш желание, то ще ти се сбъдне. Има много други вярвания, които хората така спазват и са свързани с българските традиции на Коледа. Например, невестите не трябва да изяждат първото залче от питката, трябва да си го оставят настрани, вечерта си го слагат в главницата, да спиш на него, ще сънуваш мъж, за който ще се ожениш след това. Това е важно. Също така, на Коледа не се пие вода. Не знам дали знаете, само вино не трябва да пиеш. Да, за да върват празненствата както трябва. Да. Има и други. Има и други. На Коледа трябва хората да седят един до друг през един, защото да оставят място, смята се, че трябва да оставят място на мъртъвците, които са от семейството, за да дойдат и те на масата при тях. Това е също. Така че до вечера, ако ви писнат ушите, мислете си желание, ще се сбъдне. А след дискотека, че не пишете ушите, това какво означава? Че всичките ангели са с нас. Едно с друго желание всички да се реставрираме качествено, да сме сигурни, че сме се подбрали. Да значи, че навиците трябва да се промениш. Не, те такова са се пригърнали. Кай, бърте, добре ли са всичко? Нека ангелите сме. Слушай се. Да идват от тази. Айде, моето момче, се прибираме. През 2020 година Австрия подобри рекорд, свързан с един от коледните символи. Той е висок 38 метра и е фигура на дядо Коледа, елха от пълнови пера, снежен човек, макет на Щолен. 38 метра. Да. Знаете ли колко е много фигура на дядо Коледа? Възможно е към дядо Коледа или снежен човек. Елха от пълнови пера, как може да скуба толкова много пълни? Да, и според мен не е окей. Символи. Ама коледните символи, значи пера... Щолен? А може и Щолен да е. Те дали имат... Те нямаха ли те столени? Столени правят, да. Ама... Ма пък толкова голям. Не знам ли. Фигура на дядо Коледа. Не, ти кажи толкова. Само не дейте за пълновите пара, не е това. Той път мислиме ти да кажеш. А? Да, и казвам снежен човек. 101 коледен си. Не, коледен си, не е снежен човек. И това е верен отговор. А, браво! Не, всичко е наред. Всичко е наред, да, точно. Аз мисля, че да. Беше разколебана, но... Това че го каза и затова, пък и времето отдавна си изтече, да ви го подаря. Айде, айде. Слушай, снежен човек, ето виж го какъв красавец е. Неговият прякор е Ризи. И е висок точно 38.04 метра. Той счупи предишния рекорд държан от снежна жена, висока 37.21 метра, наречена Олимпия в американския щат Мейн през 2008 година. Автори на Ризи са двама служители на ски курорта, където снежен човек се е издигнал. Те използвали уръдията за изкуствен сняг, за да изградят основата и тялото. И това е отнело 40 дни. И малко след като беше завършен в района, се изви такава буря, но Ризи издържа. Над 100 км в час вятър, единствено 2 метровата му шапка, ето тази черничката, която видяхме преди малко, е хвъркнала някъде и трябва да бъде възстановена. Нищо, морковчето, щом за седи, всичко е наред. Момичница, хайде. Ами да, излизаме, само за да видим кой победи днес това, какво било. Право. Право, девойчета. Виж, аз много се радвам, защото такива красиви гости с най-голямо удоволствие си го дам. Заповядайте ме. Нали? Благодарим ви, че ни бяхте компания. Точно на Коледа истинско удоволствие беше. Наистина. Така е. Прекрасна Коледа ни се получи с такива гости и най-обикновения ден щеше наистина да е празник. Честито на всички христовци и божани, радостини и християни. Пожелаваме ви още по-прекрасни празнични дни. Ще се видим до година, а до тогава бъдете здрави, весели и винаги заедно, винаги. Прегръщаме ви от сърце. Прекрасна Коледа на всички. Много, много щастлива нова година. Чао, чао.